бившия футболист на канарчетата, има възможност отново тук да, кой знае, да започне с попаденията с екипа на Лудогорец, след като отбеляза само един гол. Дума за тези проблеми, които е изпитвал Лудогорец назад във времето, в първия кръг срещу новаци. Преди това обаче Иван Йорданов, който се завърна под найем от Спартак Варна с отлично подаване към Доминик Янков. И първото спасяване на Янко Георгиев е факт. Успя да намери по отличен начин на Доминик Янков. Янко Георгиев обаче с отлична намеса успя да спаси. Немалко футболисти пристигнаха от други български отбори. Стана въпрос вече за попълнението от Пирин. Божидар Кацаров игра за Локомотив София през миналия сезон. Александър Георгиев носи екипа на Арда. Ето го и центрирането. Шанс за отбора на Крумовград и топката е във вратата на Симон Слуга. Божидар Кацаров, точно за него стана въпрос преди малко. Бившият футболист на Локомотив София се възползва от центрирането на Серкан Юсеин и шокира Лудогорец в 6-та минута от началото на този двобой. През сезон 2013-2014, а след това и на Хасково с по 0 на 1. Между другото, Димитър Пиргов, Цветели Радев, Радослав Терзиев, Калоян Стефенов и Ахмед Осман, всички тези имена бяха освободени от състава на Крумовград. Така че, както много футболисти са привлечени, така и много са освободени. Сега възможност за Крумовград, Александър Колев, 2 на 0 за Крумовград. Какво се случва с Лудогорец? Какво се случва с 12-кратния шампион на България? Първо самия Колев свали с глава към Серкан Юсеин и това подаване леко фалцо. Така че Ивайло Петев ще има възможност за реакция в някакъв момент от матча. Едва ли обаче някой е очаквал подобно развитие. Шанс за Пипа. Удар на Пипа. Спасяване на Янко Георгиев. Реши футболиста на Лудогорец да изненада опитния вратар на Крумовград. Отново ще видим. Изобщо не се по... Спря с Оливие Вердон. Доста по... остър футболист е... Педро Нарес и сега шанс за Доминик Янков. Ето го удар на Доминик Янков. Гол за Лудогорец. В първи момент, в който Лудогорец опита удар от дистанция, шампионите върнаха едно попадение в 39-та минута. Доминик Янков се разписва. Трето попадение в вратата на Лудогорец. Вместо това шампионите се върнаха в матча. Доста красиво изпълнение на Доминик Янков. Успя да си вземе топката. Вердон. Хубаво подаване за Доминик Янков. Точен удар, но в ръцете. Между Ивайло Петев, най-вече и неговите футболисти, нещо трябва да се промени в играта на Лудогорец. И след като преди няколко... Господо ще достигна до топката. Меко центриране, което има ли как да бъде достигнато до някой в бяло-черно? Да, неточен удар обаче на Марсел Хайстер. Но топката е центрирана. Янко Георгиев боксира. Пютровски с глава. Успя да намери Кайо Видал. Той е в наказателното поле. Дали ще опита удар от малък ъгъл? Направи го и отново Янко Георгиев спасява. През първото по време Пипа опита нещо много подобно. Ми се струва, че топката не бе чак толкова опасна, колкото през първата част. Подаването е за Китан Василев. Симон Слуга изпреварва всички, но каква грешка! Сураков ще вкара и трети гол! Да! Мартин Сураков се разписва в 68-та минута и прави резултата 3 на 1 за Крумовград срещу Лудогорец. Грандиозна грешка на Симон Слуга. Още веднъж ситуацията, при която това дълго подаване изглеждаше безнадежно. Симон Слуга в опита си да изрита топката в предни позиции, уцели Китан Василев, който се превърна пък в страхотна асистенция за Мартин Сураков. 3 на 1 за Крумовград срещу Лудогорец. Футболистът на Лудогорец успя да овладее топката. Иван Йорданов. Хубав пробив, топката е за Манал Шов в наказателното поле. Удар, спасяване и добавка, която е неуспешна от Спас Делев.
ъгъла пред него не бе особено голям. Удара бе на Доминик Янков. Успя Янко Георгиев да... Почти всички футболисти на Лудогорец са в и около наказателното поле. Единствено Иван Йорданов в по-задна позиция. Ето го центрирането. Възможност за Спас Делев от волея. Удари, спасяване за пореден път. Никола Щерев, старика. Някъде на близката уличка може да бъде намерена топката. Кайо Видал в наказателното поле. Трико подаване за Десподов. Шут на Кирил Десподов с левия крак. Доста слаб. Пютровски. Донато. Кайо Видал има възможност за удар. Предпочете да центрира. Удар с глава. Блестящо спасяване на Георгиев. Още едно. Янко Георгиев прави изключителна заявка. Щеше да бъде доста сериозен удар за него да допусне 3 гола без да направи нито едно спасяване в този двубой. Едва ли обаче това нещо ще го интересува. Кайо Видал с меко подаване в наказателното поле. Спас Делев опитва да нагласи топката за удар. След това Кирил Десподов също не можа. Справи се защитата на Крумовград. Дори ще организира контратака. Дали това ще бъде 4-ти гол? Мартин Сураков сам срещу слуга. Пропуск на Мартин Сураков. Разбира се, матчът не е приключил, така че има възможност все още и това да се случи още веднъж. Нещо по-различно да се случи, освен да стане още една грешка в отбрана и да бъде допуснат 4-ти гол. Това няма как да се случи. Крумовград хвърли бомбата.